Съществуват ли извънземни? Сами ли сме на този свят? Има ли някой, който ни наблюдава тайно и гледа какво правим ние? Или сме изцяло сами в цялата галактика? Някои хора ще твърдят на 100%, че сме сами и че няма хора освен нас. Но искам да ви издам една тайна. Има видеа, има снимки, има научно доказан материал в интернет и в пространството. И всички те говорят, че наистина има някакъв живот там горе. Или може би тук долу, но втори живот, освен нас. Дали да вярвате или не, всеки решава сам за себе си. Но аз днес в този видеоклип, приятели, ще ви споделя истински и реални случаи на извънземни. Видеоклипът ще е много интересен и съм сигурен, че ще ви хареса. И ако вие сте на подобно мнение в края на видеоклипа, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Това са единствените начини да подкрепите както мен, така и моят канал да расте и да се развива, следователно да качвам още подобни видеа. Благодаря ви, приятели, и ви желая приятно гледане. Наистина съществуват извънземни. Кадри от това видео показват, че това е така. Напоследък в интернет пространството се появиха много снимки и видеоклипове, мистериозни НЛО кадри, страховити хуманоиди и обекти, които изобщо не могат да бъдат описани и обяснени. Нека да ги разгледаме. С вас е Хани Инфая и в това видео ще научите за реални случаи на неидентифицирани летящи обекти, заснети на камера. На кадрите може да видите как служител на Пентагона информира колегите си за случващото се. На видеото един от пилотите казва: целият им флот е насочен срещу вятъра. Скоростта на вятъра е 120 възела. Тези кадри са били публикувани от Пентагона през април 2020 година. Според официалните доклади, обектът е много странен и именно персоналът е забелязал този неидентифициран летящ обект. Всъщност тези видеа са записани през 2004 и 2015 година, но са ги публикували по-късно, едва когато е решено, че е безопасно. В един от видеоклиповете може да видите нещо подобно на НЛО, който е под формата на бомбоните Тик-Так. Кадрите са заснети от морски пилоти и един от пилотите, съдейки по коментара му, е в шок. Очевидец е споделил, че дискът се е премествал непредсказуемо. За една секунда обектът е можел да изчезне от мястото, където току-що е бил. След внимателно проучване на видеото е установено, че обектът се движи бързо, не само във въздушното пространство, но също така и през атмосферата на Земята. Кадрите нямат обяснения до ден днешен. Същността на горещият летящ обект все още не е установена. Това видео е заснето в Индия през 2021 година. Бързо се е разпространило в социалните мрежи след публикуването му. Като погледнете може да разберете защо е станало вирусно. Видеото е заснето от двама мъже късно вечерта. На кадрите може да видите висока, слаба и хуманоидна фигура, не отразяваща автомобилите, които минават покрай нея. Това видео бързо е набрало популярност в интернет и дори е било подхванато от няколко международни новинарски агенции и медии, като всички те единодушно са твърдили, че хуманоидната фигура е била извънземно. И това е окончателен факт. Разбира се, че е имало хора, които са били съгласни с това смело предположение, но е имало и такива, които са били скептични към видеото. Интересното е, че самият човек, който е автор на видеото, е заявил, че това не е извънземно, а възрастна жена, която вероятно е имала нужда от помощ. Така или иначе, това е случаят, когато истината звучи много странно от измислица. Кого мислите, че е преследвала тази странна фигура? Споделете вашите предположения в коментарите и гледайте по-напред, за да видите други мистериозни, необясними обекти и НЛО, които са попаднали в обектива на камерата. На 6 ноември 2006 година 12 служители на международното летище Охара в Чикаго са станали свидетели на самолет във формата на чиния близо до летището. Няколко други хора извън летището по това време също са станали свидетели на подозрителния обект. Това се е случило около 4 часа и 15 минути местно време. Свидетелите съобщават, че НЛО кораба е бил в небето около 5 минути, преди напълно да изчезне. Служителите на летището са твърдили, че определено не може да бъде самолет. Обектът е бил тъмно сив и е бил с дължина от 4 до 8 метра. Имало е също мнение, че странният обект не се е въртял в небето, а просто е кръжал. Още по-странното е, че летящата машина е била много тиха. До ден днешен не се знае какво всъщност е било.
За този случай е бил заснет документален филм Westall 6 Natural Mystery, така че на 6 април в Мелбърн, Австралия е бил забелязан странен неидентифициран летящ обект да лети във въздуха. Видян е от повече от 200 ученици и учители от местното училище. Събитията са били наблюдавани около 11 часа сутринта. На този ден на училищната площадка тогава учениците и учителите са станали свидетели на обект летящ в небето. По форма е приличало на голяма чиния. Както обикновено е зашеметило и изплашило както учениците, така и учителите. Те са описали обекта като сребрист, лъскав самолет във формата на чиника с лилав оттенък. Някои са казали, че това е зелен обект с размерите на 2 автомобила. Интересното е, че някои студенти са твърдили, че чинията не е била една, а цели 3. Този инцидент е проучен в Викторианското общество за изследване на НЛО и Австралийският изследователски център за подобни случаи, но не са успели да намерят рационално обяснение за това. До ден днешен този мистериозен инцидент е смятан за една от основните мистерии на Австралия. Попитайте всеки поддръжник на теорията за съществуването на НЛО за най-значимото доказателство за съществуването на извънземен живот и отговорът ще бъде само един – намерената находка на ужасно деформиран череп на неизвестно същество, наречено Звездното дете. Находката е била открита през 1930 година от малко момиче в стари изоставени мини. Какво е правила там не е ясно, но тогава не са открили само черепните скелети до него. Малата част от скелета е принадлежала на обикновена жена. Много експерти смятат, че черепът на скелета се е оказал продукт на чифтосване между човек и извънземно и че друг скелет е намерен с него. Всъщност може да бъде скелет на човешка майка, извънземно. Разбира се, ДНК анализът би позволил да се справим с надежността на подобно предположение, но извършените тестове са показали, че черепите не са свързани помежду си по никакъв начин. Също така е било доказано, че майката на Звездното дете определено е човек от Сажди. Не е било възможно да се установи произходът на мистериозния череп и той остава загадка и до днес. Вече знаете за няколко случая, свързани с НЛО, но малко от тях са представлявали реална заплаха за очевидците. В каквото ще ви убеди този случай. Ако смятате, че извънземно нашествие не може да навреди на хората, на 21 февруари 2021 година полет 2292 на American Airlines се е насочил посока Цинати Феникс. Всичко е изглеждало нормално, тъй като самолетът е бил на обичайна височина от около 11 000 метра. Но това е продължило до момента, в който наземният контрол е получил следното съобщение от пилота. Възможно е да кацне някъде, просто нещо пролетя покрай нас. Не искам да я плаша, но изглеждаше като дълга цилиндрична форма. Нещо като крилата ракета и се движи много бързо точно над нас. Експертите са успели да установят, че нейната скорост е била около 740 км в час, като добавим и факта към мистерията, че този обект е трябвало да бъде записан и забелязан от камерите им. Но най-странното е, че не са оставили нито една следа. Може би е била някаква невидима ракета или секретна система. Ако това е така, това би увеличило още повече безпокойството и би представлявало заплаха за въздушния транспорт. Авиационните експерти са търсили информация за това във федералното правителство, изисквайки отговор. Когато те са установили контакт с ФБР, те са му отговорили, че знаят за инцидента и го разследват. Но директорът за връзки с обществеността на ракетния полигон White Sands в Ню Мексико е отказал да коментира, че на този ден да са били провеждани тестове. Дали да се вярва на това твърдение или не е труден въпрос, но ако наистина е военен тест, ако нещо би се объркало, е страшно да си представим ракетата насочена към пътниците. Авиационните експерти все още клонят към теорията, че това е точно този обект, за който ви говорих в началото, с овалната форма, подобие на тик-так. Наподобяващият мистериозен обект на външен вид е бил добре познат на военно-морските пилоти от 2004 година насам. Разследванията продължават, но в момента повечето експерти смятат този случай за истинско НЛО. Миналата година вълна от коментари и съобщения са затрупали едно от видеята в интернет. Имало е свидетели на неидентифициран обект. Бил е забелязан веднага в 7 града на страната. Това се е случило през април 2022 година. Най-малко 10 души са наблюдавали мистериозен цветещ обект със собствените очи. Някои от тях дори са направили видео, за да потвърдят случилото се. Според очевидците, нещо се е движило по крайбрежието на Средиземно море.
Набрало е страхотна скорост и е летяло доста неестествено и рязко. Специалистите не могат да кажат какво точно е заснето на видеото. Освен това, представител на метеорологичната служба на страната не е успял да даде еднозначен отговор. Експертите са били под съмнение, че имало нещо друго в небето над Франция. Може да е било балон, самолет или сателит. Обаче този обект е показвало твърде висока скорост, която не е типична за изброените въздушни превозни средства. Някои от скептично настроените потребители в интернет, включително Twitter, са твърдили, че на публикуваното видео е дрон. Хората, подкрепящи теорията за съществуването на НЛО, отдавна обвиняват правителството на САЩ, че крие истината за извънземния живот, така че масата от хора са били изненадани, когато през 2022 година Министерството на отбраната на САЩ са решили да публикуват видеоклип, представляващ интерес за общността. Общо 3 видеоклипа са били предоставени за публичен достъп, всеки от който е изобразявал неидентифицирани летящи обекти. Кадрите са били заснети от морските пилоти по време на една от операциите. Вярващите в НЛО теорията са били доволни от появата на тези кадри в интернет, тъй като те потвърждават, че съществуването на извънземен живот не е плод на тяхното въображение. За колко от тези случаи знаехте и за колко не знаехте? Видеоклипа хареса ли ви или не? Твърдите ли, че сме сами на този свят или има още някои същества? С всичко това споделете долу в коментарите, а аз ще ви отговоря. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие да видя и да прочета вашите коментари. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако видеоклипът наистина много ви е допаднал, много ви е харесал, бих се радвал за абониране с камбанка, и ако наистина видеоклипът много ви е изкефил, бих се радвал да го споделите в социалните мрежи с ваши близки и познати. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!